Делегация от община Казанлък успешно представи града на розите и българския фолклор на гостуването си на втория национален фолклорен фестивал в побратимения град Верия в Гърция. На фолклорния празник България бе единствено представена от танцорите на Палавници и Луди млади на казанлъшкото читалище Жар. А поканата идва след като делегация от Верия гостува по-рано на Международния фолклорен фестивал в Казанлък по време на празниците на розата през 2017 година. Участниците се завърнаха с много преживявания, за които ни разказват. Всичко беше прекрасно, посрещнаха ни много топло, просто чувствахме се много добре приети от тях. Всичко беше удивително просто. Толкова много неща видяхме, тяхни културни наследства. Бяхме много очаровани, посрещнаха ни с отворени обятия и наистина се почувствахме желани. Публиката също беше страхотна и се забавлявахме всички заедно. Нашето турне му сложихме заглавието Казанлък Верия, два града, едно сърце. Така искам всички да запомнят това наше пътуване. И нека наистина да остане в сърцата ни. Искаме специално ние да благодарим на община Казанлък за това, че избра нас, че ние отидахме с едно послание от нашия град и смятам, че това послание ние го принесахме там, точно там, където за мен му е мястото, защото град Верия е много близко до нашия град Казанлък и до жителите на нашия град. Защо за община Казанлък е важно да поддържа добри взаимоотношения с побратимените градове на Казанлък, ни разказва началник кабинет на кмета Сребра Касева. Международните отношения са, както казах и на пресконференцията, са един много важен ресор, една много важна част от политиката на общината, защото чрез побратимените градове ние обменяме до сега, както го правихме, културен обмен, но не само това. Нашите отношения трябва да бъдат и в насока бизнес, социална политика, образование и във всички онези сфери, в които ние можем да си бъдем полезни. Затова имаме такава стратегия за напред. Вече тя началото е поставено, защото с празника с фестивала на розата, както всички видяха, дойдоха представители от почти всички побратимени градове и такива, които искат да се побратимяваме. Това е другата страна на нещата, защото ние имаме много запитвания, много покани от градове, които искат да се побратимят с нас. Но фестивала на розата поставя едно ново начало тази година в отношенията ни с побратимените градове. Оказа се, че има много създадени с времето неясноти в отношенията с нашите побратимени градове, които ние се постарахме да ги изчистим и изясним. И ето за това последва поканата от нашия побратимен град Верия, дългогодишен побратимен от 82-а година. Град Верия, с който ние така известно време не се поддържаха отношенията. Причините не можем да си ги изясним какви са, въпреки че продължаваме да ги търсим, но ето че с поканата, която те отправиха към нас, веднага след завръщането си от фестивала на розата, и то покана не в насока, че те имат празник на Верия, а това е техен фолклорен фестивал, в който, както чухте, са поканени изключително и само състави от Гърция, от техните състави от Верия, но и побратимения град Казанлък съществуваше в тази покана. Нашите палавници се представиха чудесно, нашата делегация също се представи чудесно, но ето в тази насока ние трябва да работим, защото чрез побратимените градове ние разбираме не само за техния начин на живот, за техния културен начин на живота, разбираме и за бизнес отношенията. Значи в делегацията нашата политика от тук нататък е в делегациите да присъстват не само, разбира се, водач на делегацията ще има, но ще присъстват и експерти, които ще могат да вършат експертна работа, отивайки там, а не, нали, както в досегашните отношения. Това е новото в нашата политика и смятам, че тя ще бъде полезна не само за нас като община и за всички граждани.
В делегацията, освен трупата на Народно читалище Жар, бяха Деница Иванчева, експерт отдел култура в община Казанлък, както и Георги Щерев, общински съветник.